защо си дошъл? Или ще продължаваш да навеждаш глава? Ще използваш ли гнева си, за да продължиш напред? Или тъгата ще обземе и ще седиш и ще ревеш? Ще се сетиш ли за хората, които вярват в теб? Или назад ще се обърнеш плах и ще ги предадеш? Бях слаб, не ме е срам да го призная. Вече хора дет ме знаеха, не могат ме познаят. Толкова сфокусиран в цели, станал съм неузнаваем. Затънал в зверско бачкане, не му се вижда края. Много хора ет ми бяха близки, вече съм студен. Ама братята остават си и се ще са до мен. Много крия си душата, хода си с празно лице. Тя държеше ми сърцето, сега е с празни ръце. Това е труд във формат писмен. Аз и моите брата ще натиснем. Безсмислено е да не си с мен. Ако чувстваш себе си, че си различен, думата ти трябва тежи 2 тона, 2 тона. Защото мъжкарството е закона в тази зона.